Здравейте! Баницата е символ на многообразието на българската кухня. Тя може да бъде точена, дърпана, наложена, вита с различни плънки. Днес ще приготвим така наречената къпана баница, която идва от района на Чипровци. Характерното при нея е, че след като корите се разточат, се пекат на жив огън и след това се къпят в гореща вода, преди да се започне приготвянето на баницата. Сега започвам с месенето на тестото. Направила съм си кладенче на брашното. Тук имам накисната мая с малко сол. И за по-голяма разтегливост на корите слагам малко оцет. Слагаме и 2 яйца. За тази баница се говори и за района на Родопа планина, но съществуват съществени различия между двата вида къпана баница. В Северозападна България корите се приготвят от брашно, оцет, вода, квас и яйца. Готовите кори се пекат на жив огън, така те са се съхранявали за по-дълго време. Когато е идвало време за приготвяне на баницата, те са къпили всяка кора в гореща, вряла вода. На жив огън сме опекли и са си получили ето тези кори. Потапяме ги в гореща вода и започвам да ги къпим. Характерно за тази баница, че не се слага мляко, само яйца и масло. Къпим листите. Къпим листите. Първия ред те са готови. Слагаме сирене. Масло. И яйца.
Започваме да къпим втория ред листи. И така, докато напълним тавата. Това е за сега. Докато напълним тавата, редим по същия начин и последователност всичко.